Аз съм Еми БГ и с мен е Цецо БГ. Да, в мина. Знаеш какво? Аз съм решила и така по-лесно да се таковаме. Сега ще покажа. Да. Не бе. И отгоре. И отгоре така. Ми по-лесно, да не си удряме главите. Опа, извинявай. Не, никой. Никой не е джойнал, споко. То моето също не е лошо. Ми то аз не знам как да изтеглям, нали, като тебе, защото те видях в предишния канал, преди да те хакнат. Аз ти кажа какво да напишеш. Ама че отгоре го беше ясно. До 12-то ниво трябва да го правим тъй. Моля? Ти луда ли си? Не знам. Не знаеш ли? Аз мисля, че знам от това. Ти покажа ли? Сега по-надявам се, какво се чувам, защото се без неща. Супер! Чакай го чух. Искам да направя стълби. Някой от тебе поставя за горе. Кой? Да. Да, виж колко бързо. Какъв спиди, бе? Не, нищо. Еми, не гледаш ли имаш ранковите рисунки, едно предаване? Ти гледаш ли го? Гледам го. Аз искам да печеля 2-4. Аз направим товарен сет. Хубаво, пет път съм имали още кликове за ефект. Да. Не знам, човек, аз просто тук, нали, го правя, защото все пак по-лесно да се скачваме. Ще стълби. Моля, клипа малко ще е скучен, ама Еми ти избрала правилното. Ами аз ти предложих още идея, ама ти... Не, айди да го правим. Добре, в другия епизод, който после ще спим, аз още ще направим такъв толкова искаш да повече. Ето тук сте спати.
Цецо, спри да копаеш. Ама М. аз съм Спиди Гонзалес. Спиди Гонзалес. Ще ми забие главата, стига го повтаря. Май, добре, че направихме тези стълбите, иначе нямаше да ги открием. Не знам аз. Ми... Много смешно се едноче. Сега тук пред тебе ще форсирам двигателя. В описанието ще е линк към канала на Цецо, само да знаете. Виж върху тебе. Смешни. Да. Аз сега ще включа Цецо. Да. Да се ви кажеш. Не, че има някакъв проблем, ама... Ще напишеш, защото си няма. Трябва да напишеш Цветелинка или Цветанка. Аз знам, че ще напишеш Цветелинка. Тук е ми казват, защото го имам аз. Ела да спим, Цецо. Ей, ела. Цецо. Лягай си. Винаги действа. Ей. Цецо, ми казах, че... Стига плака, бе. Ти каза, че не плачеш пред камера. Тъй, че... Стига се прави на бебе. Стига се прави. Посадих отново тая розичка или попи. Не знам как се произнася. Попи. И пък, да виж колко ми качество
Ами добре, да я разрушим и я направим наново сам, като толкова си отворен. Аз съм отворена. Айде да го. Ама искам се да цвета едно. Това е спорча. Няколко е. Ами това са. Не се спои. Добре. Аз ще гледам тези цветя, защото като се сгали в тези сервера, ще подарям. Затова ще ги обърнем да знам. Ами хора, аз това мисля от моето видео, защото ни буквално нищо не направихме. И пак направихме нещо горе-долу. Направихме едно малко PvP. И не можа да те оцеля. Не? Ела ти. Две, едно. Казах ти. Няма, бебче, няма. Не. Добре, айде да сме квит. Убий ме, айде, давай. Давай, на половинка съм. Доволен ли си? Чакай. Затова, че ще ми, когато се станам, имаме наши шанси. Една розни шанси. Окей. Добре, вече сериозно. Добре, хора, надявам се видеото да ви е харесал. PvP-то беше само за фън. Нали? Аз съм така, да ги почна горе. За мен и за Емицата, напишете в коментарите, че е дебела. Да, бе. Дори не съм. Ти си дебел. Ми сякаш ти... Стига. Добре. И хора, чао, сериозно, чао. Да, чао. Не съм го спряла още. Добре, чао. Чао от мен.